Тук свършва Ришкия залив. Топ, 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 топ. Ай, там. Те германци къде спят. И тук наляво вече е Балтийското море. Значи е бурно. Това на Ришкия залив е тихо. Бойно. Там ини корабки се пътуват. Покатерим на скалите, няма как. Но тук дойдохме. Те са камъни, да си скали и аз. Ето. Кава да лаверта.